Взема ли си викава кафе, колко взема кафе? 100.000 евра кажено, доца бара 100.000 евра, данете. Данете директно. Данете 100.000 евра и край там пишко, майче. Не, кажемо 50.000 евра. 50.000 за тебе и край. От я за други математики. 50.000 за него. За него е 50.000 евра. Попус. Попус. 50.000 евра е дота. Оте да на него старете. Бегли печко, майче, той сега посуди. Дензо, изключи да. Моля. И ще има връзка, какво стина? А ще има връзка, каже. Ще да разделя на полиция до дана. Абе не може да... Заебанци ще да го имам. Не, заебанци Не, снима той виж дека човека не е озбилно и му бъдете трайнати. Не е заебанци, Вие са озбилно, изключи той да, и главко. Не е заебанци. Не се заебава.